Унгария, която в един момент имаше идеята, че нелиберална или антилиберална демокрация, мисля, че израза беше на унгарския премиер Орбан, преди всичко е единствената страна от народните демокрации, която се осмели да се опълчи на Русия, въстанието от 1956 година. Но унгарците бяха сами. Те несъмнено помнят, че НАТО ги насъскваше срещу руснаците, за да не идва да ги защитава, така че са малко по-предпазливи. А освен това, унгарците са тези, които отвориха желязната завеса на края. Те пуснаха германците и така нататък. Тоест, те бяха движеща сила. Мисля, че това е народ без комплекси. На някакво по-дълбоко психологическо ниво, едно от нещата, които позволяват на Орбан да поддържа добри отношения с Русия е, че унгарците се изправиха срещу тях и спечелиха уважението на руснаците. Между другото, режимът на Янош Кадар в края на комунизма беше по-либерален, т.е. има изпълнена национална гордост, поради което те не могат да изпадат в делириум като всички други, които пазят комплекси за малоценност спрямо Русия. Думите са на Емануел Тот, френски историк и политолог. Източника за неговите думи ще го поставя в коментарите и описанието под това видео, както всеки път. Сега, той прави нещо много интересно, като казва, че унгарците са спечелили уважението на Русия. Тук искам да направя една вметка, понеже той казва за въстанието от 56-та и знам, че някои хора ще кажат, че това не е единственото опълчване, че тук има и Пражка пролет. Когато влизат съветските танкове в Чехия, в Чехословакия тогава, нямат отпор от населението. Няма борба между чехословаците и Съветския съюз. Те влизат, свалят режима и установяват такъв, който да е удобен за СССР. При унгарците не е така. При унгарците има борба от самото население срещу СССР. Именно заради това той казва, че е единствената страна, която се изправя по този начин срещу Съветския съюз. И аз тук бих го подкрепил и наистина това нещо издига унгарците на една малко по-висока, на едно малко по-високо стъпало, да не кажа дори не малко, едно високо стъпало над тези около нея и тези, които са бившите страни от социалистическия блок. Защото в крайна сметка само те са излязли и се противопоставили на това нещо. Сега унгарците по принцип имат и друг мотив. По-точно имат един мотив, който е свързан с разпадането на кралство Унгария след Първата световна война. И в крайна сметка Унгария тогава е разпадната и разкъсана именно от сегашните съюзници на Унгария. Така че унгарската памет, няма да казвам пак за Трианон и така нататък, защото много пъти съм го казвал и не искам да повтарям едно и също във всяко видео, но унгарците помнят това нещо и сами виждате, че в някакъв момент отдава отражение. Именно сега в тази геополитическа обстановка може да се види на лице. Ето как продължава Емануел Тот. Не помня кога гледах едно предаване с политици, които седяха около една маса. Гледах ги и си казах, но те са искрени, те наистина смятат, че сме заплашени от Русия. Русия, чиято територия е твърде голяма дори за самата нея, която е облекчена, че се отърва от народните демокрации и в частност от Полша, която троеше историята й, Русия, чието население наистина намалява и която трудно ще контролира собствената си територия. И си казах, това наистина е смешно. Тези хора си мислят, че ще бъдат нападнати от заплаха, която не съществува. Това е психиатричен проблем. Всъщност е нужно съчувствие към елитите. Последното нещо, което и трябва на Русия, е земя и територия. А това е, разбира се, той тук излага така, една теза, която е абсолютно, абсолютно на място, че Русия в този вид, нейната цел, нейният приоритет е да се грижи за самата себе си в състоянието, в което е. Като териториални граници, като население, като икономика, тук разбира се, не го е посочено, това също влиза в цялото уравнение. Тази мисъл за някаква луда експанзия, възвръщане на границите на СССР, това е наистина мотиви за това нещо, доводи за това нещо сериозни няма. Това е една западна пропаганда, която разбира се ние слушаме от сутрин до вечер, поради простата причина, че сме вързани към Брюксел и затова в крайна сметка и този канал да се чува нещо различно. Но това, че тези хора вярват, тези крайни неолиберали, крайни евроатлантици, това, че те вярват на тези свои думи, е така. Те наистина се чувстват заплашени от Русия, от това, че Русия ще дойде и така нататък. Тук има един голям парадокс, лично за мен. Вие знаете, че Русия от Запада е оприличавана като бедна и слаба. Какви били руските оръжия, каква била руската икономика и така нататък.
същото време стъпват на това становище, че Русия е бедна и слаба, и от другата страна се страхуват да не бъдат унищожени от тази бедна и слаба Русия. Няма абсолютно никаква логика в това нещо. Трябва да се избере едното становище, т.е. че наистина Русия е бедна и слаба и че ние можем да я притиснем до край, или тя е прекалено силна и ние трябва да си стоим на границите и да внимаваме и да не правим такива експерименти като това, което се случва в Украина. Оста Берлин-Париж беше заменена от една невероятна ос – Лондон-Варшава-Киев, очевидно управлявана от Вашингтон. Видяхме да изчезва всякаква воля на Европа. В началото с колебанията имаше безкрайни разисквания между Макрон и Путин. Германците бяха много сдържани, много колебливи, а след това видяхме как постепенно на етапи изчезва цялата воля на съществуване. Според мен централният въпрос е как европейските национални елити в момента, в който европейският проект приключва, олигархичният проект успява и те са на върха, просто решават да изчезнат или се оставят на външна воля, на волята на Съединените щати. По-прекрасно казано, честно казано, не мисля, че може да бъде. Тази ос Лондон-Варшава-Киев мисля, че е олицетворение на моментната европейска политика. Германия и Франция са избутани на страна. На практика само се говори от тяхна страна, и то най-вече от Макрон, с някакви становища, които никой не приема на сериозно. Никой не приема на сериозно, защото Франция няма и 200 ядрени ракети и говори за френски военни в Украина. Сами разбирате, че в момента военната мощ се изразява в това с какво ядрено оръжие разполагаш. Именно заради това е хегемонията на Съединените щати, заради това Русия е толкова високо във военно отношение, дори бих казал по-високо и от самите американци, защото сега тук темата е малко различна, но е важно да се каже. По отношение на ядрените ракети е едно на ръка, там те са почти равни така или иначе, но имат други интересни паралели, които могат да се направят, например подводниците. По отношение на подводниците, Русия е тази, която има преимущество. По отношение на самолетоносачите, тези, които имат преимущество, са Съединените щати. Тук е въпроса при евентуален сблъсък, тъй като това са все пак оръжия, които се ползват по вода. При евентуален сблъсък, кой, разбира се, ще има преимущество, разбира се, подводницата. Но тук вече влизаме в теорията, и като сами знаете, че самолетоносача може да се приближи към брега, където подводницата да не може да го удари, така нататък. Да, да се върнем отново на това, което казва Емануел Тот. Той казва, че е изчезнала европейската воля за съществуване. За съжаление, точно така изглежда. Европейските елити, те гледат да просъществуват колкото е възможно, и на практика, докато ни пазят Съединените щати, ние сме с тях и ние ще изпълняваме това, което кажат Съединените щати. Жалко е, но това е истината, и мисля, че тук Емануел Тот не го спестява. Като той, разбира се, казва, че това нещо се е случило постепенно. Все пак преди години европейските политици имаха поне някакво лице. Една Меркел поне имаше някакво лице за пред света, и Германия не бе възприемана от Китай, както сега наскоро се сеща с Шолц, когато го посрещна заместник кмет. Тогава отношението към Германия не бе такова. Меркел бе ли посрещана от заместник кметове? Не, не беше. Вече ако се върнем и по-назад, вземем други управляващи, един Саркози, например. Кой стоеше по-стабилно, кой бе, да си го кажем по този начин, по-голям политически играч, Саркози или Макрон. И това е, този пример може да се даде, за съжаление, с почти всяка европейска държава, и няма наченки за нещо по-добро. Последен цитат от Емануел Тот, след което приключвам. САЩ се превърна в още по-расова страна, не само защото има полицаи, които стрелят по чернокожите, а защото чернокожите бяха затворени в категорията на изборни наемници на демократите. Това е страна, в която политическата система дотолкова е доминирана от парите, че да се говори за демокрация стана напълно нелепо. Това е страна, чието политически ценности от двете страни на спектъра действително са неприемливи. Една от големите илюзии, една от последните илюзии на европейците е да се опитва да избират между републиканците и демократите, или общото поведение на елитите. Тръмп не е добър, лош е, Байдън е симпатичен. Но не, и двамата са Америка. Това е свят, който няма смисъл. Освен това, американският залез, опаръкът, загниването на Съединените щати, за демограф като мен, е много просто за измерване. Има висока американска смъртност, която намалява много по-бавно, отколкото другаде. Сега тук има доста неща, но основният акцент пада върху това, че няма разлика между републиканците и демократите, и че това е Америка. Сами знаете, че аз много пъти съм казвал, че считам, в случай, че дойде
Тръмп, това, което се случва в Украина, ще намалее като напрежение и ще ескалират други конфликти, именно тези в Близкия изток по отношение на Газа и Тайван. Това е било моето лично становище. Тук Емануел Тод казва, че няма значение дали ще са републиканците или демократите. Тоест, може да се разбира, че няма да има никаква промяна по отношение на Украина. Може да се разбира и по начина, по който аз го представя вече. Разбира се, тук е въпрос на гледна точка. Напишете в коментарите, смятате ли, че ако Тръмп дойде, наистина ще има промяна, така да кажа, успокоителна промяна по отношение на войната в Украина. Не изключваме другите конфликти. Разбира се тук, че всичко се контролира от парите в Съединените щати. При положение, че знаем какво е положението на долара и че се печата постоянно, това не е очудващо. Не е очудващо, напълно вярно е. Но това, което казва, това е свят, в който няма смисъл. Определено не пести нападки към Съединените щати, но крайна сметка предполагам, че парите осмислят това, което се случва в Съединените щати. Елитите се облагодетелстват чрез вътрешната и чрез външната политика в крайна сметка и чрез това, че долара е на върха на валутната пирамида към момента. И нещо последно любопитно, което ще отметна тук, което той казва е, че чернокожите бяха затворени в категорията за изборни наемници на демократите. Това може да го асоциираме и тук с, може да направим паралел с това, което се случва в България и как определени групи от обществото, определени етноси по-скоро, гласуват за определени партии. Това, което е в България, едва ли има нещо, което ние сме измислили от този съвременен свят, от тези съвремени подходи. И тези ни постоянни нападки към нашата страна, от нас самите по българите, трябва малко да бъдат, да се действа малко по-спокойно. Добре, нека да има упреци, така трябва да е, но тази прекомерна злоба, пак казвам, не е нещо, което ние сме измислили. Виждате, в самите Съединени щати чернокожите са заложници, изборни заложници на демократите. Може би мексиканците в някакъв случай, в някакъв момент и те ще станат, ако не са станали. Благодаря ви, че ме изслушахте. Това бе от мен. Ако искате да подкрепите мен и канала, може да го направите, като се абонирате за канала. Отделно в Patreon съм качил видео за ЛГБТ, което не мога да кача тук поради обективни причини. Знаете, не може всичко да се каже тук. То е в Patreon, абсолютно безплатно е, вървете и го изгледайте. Ако искате, може да се абонирате и там. Благодаря ви още веднъж и до следващия път.